ягода на майка, Георги Речев. Беше в последните дни на месец май. Децата припкаха весело по двора и чакаха кога учителката ще зазвени с малкото бронзово звънче и ще ги призове на урок. На цялото грееше топло пролетно слънце. Под високите стрехи на училището цвърчаха много връбци и косове. Те виеха по дубките гнезда. Малките им бяха измъкени вече и сега старите им носиха храна отдалече. Отсреща върху високото брестово дърво се белееха щъркели. Там и върху двата пречупени от грамотевица клоне имаше щъркелови гнезда. Малките щърклета бяха отрасли вече, сега те стояха прави в гнездата и се учеха да хвъркат, като махаха смешно с недорастите си криле. Учителката се показа на прага на училището. Тя наистина държеше в ръка малкото звънче, но беше облечена и пристегната с дългото си пролетно палто. Децата я загледаха любопитно. Тя също ги гледаше усмихната, весело. Вдигна звънчето и ситните му звуци се посипаха наоколо. «Хайде, деца!» – извика учителката. «Събирайте се по-скоро, вземете си с шапките и се наредете по двама. Ще отидем в гората за ягоди. Искате ли?» «Искаме, учителке! Искаме! Ура!» Децата се втурнаха към класните стаи. Скоро всички бяха вън, стегнати и готови. Учителката ги нареди по двама, най-отпред най-низките. След малко веселата дружина излезе на край село и пое пътя към гората. Наистина, селото Тетрева поляна беше заобиколено от стара дъбова гора. Но навътре имаше и дебели липови дървета. На пролет, когато цъфтяха липите, цялата гора благоухаеше на липов цвят. Рояци, пчели, питомни и диви си стичаха от систърни да берат мед. След половин час път предната редица достигна до гората и спря. Скоро пристигнаха и другите, а посред тях и учителката. «Ето, деца, стигнахме вече», извика тя, като сочеше с ръка към гората. «Сядайте тук да отпочинем и после ще търсим ягоди». И сама седна върху зелената трева. Повечето деца я заобиколиха и насядаха около нея, но имаше други, които гледаха все към гората и скоро се разпиляха насам-натам. Учителката стана, извика им строго да се приберат и каза: «Елате всички тук и слушайте какво ще ви кажа. Ще навлезем в гората, но всички ще вървите в купом около мене. Ще се обаждате с високи провиквания, за да се не изгуби някой. Разбрахте ли?» «Разбрахме, учителке!» – извикаха всички в един глас. «Така», – продължи учителката, – «никой да не навлиза сам в гората. Няма да види как ще се изгуби тежко му и горко после. Може и нещо страшно да му се случи. А камо ли да замръкне в гората?» Някои деца се запоглеждаха плахо наоколо. «Страшно ли, учителке?» «Страшно е!» «Ами какво има в гората, вълци ли?» – попита едно. «Мечки ли?» обади се друго. «Всичко», отвърна учителката. «Гората е дива, в нея не живеят хора, тя е царството на дивите животни и на зверовете. Там скитат вълци и мечки стръвници. По големите дървета вият гнезда страшни орли, а из тревата ползят ядовити, отровни змии. А който замръкне сам гората, може да го срещне и ягодовата майка». «Коя, коя?» запитаха някои от по-малките деца, които се озърнаха плахо. «Яготовата майка», засмя се учителката. «Тя е царицата на животните, на боболечките, пеперудите, на плодовете и горските ягоди. Ако някой попадне сам в гората, тя го отвежда в пещерата си». «А после, учителки, какво прави с него? Бива ли го?» попитаха разтреперани децата. «После... нищо», засмя се учителката. «Няма никаква ягодова майка, аз се шегувам. Хайде сега за ягоди». И децата притнаха из гората. Изминаха няколко часа. Слънцето клонеше към залез. Из гората се чуваха провиквания. «Ау, ау!» От време на време се обаждаше ясния глас на учителката. На една широка поляна навътре в гората дотичаха няколко деца. Водеше ги Милко, най-паловото момче от четвърто отделение. Славеше се като най-силен и най-бестрашен в цялото училище.
Той поедъх с цели гърди, после метна върху тревата с облеченото си пълто и се обтегна под гръб върху него. «Ах, каква хубава полянка, каква мека тревица!» – рече си гласно. «Ау, ау!» – другаде им отвърнаха. «Ау!» – Милко се надигна на лактите си и извика се сила. «Ау, ау!» – по-бързо насам-насам. «Чудно място открих!» Чу се весело. «Ау!» – и пред него изскочиха Пешо и Калинка. Сестричата му носеше цял букет от горски цветя и момени сълзи, а в другата й ръка се червенееше голяма китка ягоди. Но преди да се разговори зад тях, се показа учителката с група деца. «Ах, вие немиринци, тук ли сте се скрили?» Милко скочи и дигна дрехата си. «А, аз ги доведох», гордо отвърна той. «Искахме да се скрием и да отидем по-навътре, там трябва да има още по-едри ягоди». «Не, нито стъпка по-нататък», извика учителката. «Казах ви никой да не се отделя. Късно е вече, а и сега ще се мръкне, трябва да се връщаме в село. Хайде, прибирайте се. Милко, тръгвай напред». «Вие вървете, аз ще ви настигна», отвърне Милко. «Не ме е страх. Чичо Горан, ловецът, ми каза, че навътре имало много по-зрели ягоди. За вчера той донесе на Калинка, нали, Калинки?» «Наистина, госпожице», срамежливо отвърна момиченцето. «Но той е ходил много навътре, чакто съм от иската поляна. Освен това има пушки в патрони». «И аз имам пушка», извика Милко, като вдигна пръчката си и е добре до рамото. «Ето е, що ми да нещо страшно, ще я вдигна и бум, ще го убия». Децата се смяха и пак се развикаха и не искаха да вървят, а други да се връщат. Някои се оглеждаха вече плахо наоколо. «Хайде», каза учителката, «връщаме се, ни стъпка по-нататък, а ти, Милко, много си непослушен, но ще си изпатиш. Пази се да не разсърдиш гората». «Кой? Гората ли?» – попитаха някои децата. «Гората». «Ами тя жива ли, учителки? Сърди ли се? Страшна ли е?» – питаха други. «И жива, и сърдита, и страшна», отвърна учителката. «Щом я разсърди някой, погуба го». «Не ме е страх», нехайно отвърна Милко. «Няма никаква гора, има дървета, цветя и изворчите ягоди, сладки, червенички». «А ти чуй какво казах от деве? Има ягодова майка. Сърдите страшна са зелена корона на главата. Тя е майка на ягодите и на всичко тух. На цветенците, на птичките, на пеперутките и работливите пчелици. Който посегне на тях, зле си изплаща. Ако попадне в ръцете, чуваш ли, Милко? Пази се. А сега, хайде, деца, подир мене». Учителката се обърна и тръгна назад по пътеката. Децата я последваха с песни. Само Милко остана на мястото си. Той направи знак на Пешо и на Калинка. «Чакайте, останете на дири. Щом отмина другите, ние ще влезем навътре. Знам пътеката. Ще си наберем ягоди и после от другата страна ще ми изведа по-напреко. Преди тях ще слезем при извора». «Ами ако се загубим, батко?» каза Калинка. «Не бойте се, знам мястото. Чичо Гора ми го описа». «Страх ме, страх ме!» приплака момиченцето. «Да тича, ма виж, другите се скриха вече». Надалече в гората се чуха викове. «Ау, ау!» Пешо дръпна за река малката Калинка. «Хайде, Калинки, да тичаме подир другите. Като остане сам и той ще дойде». И той я поведе назад. «Ами, батко, батко останал!» промолви Калинка и се извърна на дири. «Не го гледай, ей сега ще тръгни и той подир нас». Милко ги изпрати с поглед. Преметна пълтото си през рамо, подсвирна и навлезе в гората. Отначало вървеше по една неотъпкана пътека, която го изведе до друга полянка, зачервена от ягоди. Милко се впусне напълни с шепите си с ягоди, но по-навътре имаше други, още по-червени, а оттам видя нова полянка и нови ягоди. Той се прави всичко, тичаше само от едно гнездо с ягоди към друго, береше ги, ядеше ги, тичаше напред и все напред. По едно време над главата му притъмня. Той се изправи и се огледа. Много се издигаха все високи клонисти дървета. Погледна нагоре, но и там видя само клони, а слънцето го нямаше никакво. Нещо изперпка огоре в клоните, може би някоя птица. Чу се едно силно трескаво гракане, сякаш че човек извика, и после всичко пак отихна. Чуваше се само шумоленето на листата. Милко усети как ополасяха по гърба студени тръпки. Той се услуша да научу и другарите си, но някакъв глас не чу. Искаше да извика «Ау,
Ала гърлото му беше загъкнало и едва издаде глас. Ще се връщам и аз, насърчи се той, стигат ми толкова ягоди. Той облече палтото си под свирна уш нехайно и тръгна назад. Сигурен беше, че нататък се излиза от гората, но доста повървя пътека, все нямаше. Той спря, огледа се и пак тръгна, но пътеката я нямаше, а пред него се издигаха още по-високи дървета. Милко пак спря. Трябва да съм погрешил пътя, помисли си той. Майче, на другата страна е изходът. И той се обърна и тръгна наляво, по една обрасла пътека, но и тя се свърши скоро, а пред него си спречеха още по-високи дървета. Милко пак спря. Огледа се наоколо и нагоре, но отвред шумоляха само листата, а нагоре не се виждаше вече никакво небе. Милко набра дъх и извика. Този път се чу глас, но той беше такъв треперлив и трескав, сякаш не беше неговият глас, а чужди. Никой не се озова на вика му. Момчето се изплаше и здравата. Той се обърна на трета страна и припна с все сила, тичаше, спъваше се в падналите дървета, падаше и пак ставаше. Клоните го шибаха като пичове по лицето, ловяха го като корави ръце за дрехите, а то все тичаше напред, задъхано и капнало от умора. Не смееше вече да спре. Стъмни се изведнъж. То едва му различаваше вече и дърветата. Блъскаше се в тях, пробираше се покрай стеблата и тичаше напред. Изведнъж нещо изпляска пред него горе в клоните. Милко се смръзна на мястото си, но преди да вдигне глава, чуха се два страшни грозни извиквания. Муху! Муху! Сякаш някой изрева над него. Отгоре го стрелнаха две големи жълто-червени пламъка. Милко едва не изпищя от страх, но гърлото му беше съвсем схванато. Той се отдръпна и напипа зад себе си кората на дебело дърво. Обърна се, видя нещо черно като дупка. Попипа с ръка, наистина. Дървото имаше широка кухина, колкото да се скрие човек вътре. И без да мисли повече, Милко се пъхна в хралупата, като препречи тояшката си на дупката. Милко не помнеше колко време стоя свит в хралупата. Главата му тежеше, ушите му пищяха, плашеше го всяко изшумоляване, всяко изкрякване на нощна птица. Не мислеше да спи и решил беше да дочака утрото буден. Но все пак подпря глава до стеблото, готов да се бори с дрямката. И като седеше така, стори му се, че някой застана отвън до хралупата. Милко не смееше да се помръдне. Не, там има някой. Ето го, навежда се и гледа вътре. И чудно, уж беше нощ, пък той виждаше съвсем ясно отвън. Наистина, там стоеше някаква чудна жена, висока, с зелен венец на главата и царски жезъл в ръка. Жената също го видя, тупна жезела си и извика. Ей, момко, излизай, за тебе съм дошла. Милко я гледаше неподвижно. Ще излезеш ли или искаш на сила да те измъкна? Милко се сви в хралупата и заплака, а сърдитата жена посегна и го изведе отвън. Хе-хе, юначе, изплаши ли се? Рече му тя. Нали преди малко казваше, че не те е страх от гората? Ето виж ме, аз съм ягодовата майка. Ще те водя при децата си в моите горски палати. Милко се трепера още повече. Не те е страх ме. Когато го е страх, не броди нощта ми с гората, тръгвай след мене. Чудната жена го лови за ръка и го поведе, но едва изминаха няколко крачки и пред тях си спрече висока скала. Жената вдигна жезела си и почука три пъти по скалата. Изведнъж се чу силен трясък, скалата се пропука на две и във високата ципнатина се показа стълба, която водеше надолу по земята. Влизай, заповяда му жената. Но Милко се колебаеше. Слизай по стълбата, викна му тя. Още по-силно и го бутна по рамото. Тук, под земята е моят палат. Милко се престраши и заслиза по тъмната стълба. Вървяха така дълго. Дупката беше тясна. Отляво и дясно ръцете му напипваха влажен мъх. Моето че полека-лека почна да разцветва пред тях. Още малко те слязоха в широка пещера. Покрай тях беше светло, но малко по-настрана беше полумрак и там се виждаха всякакви сенки.
но Милко не можеше да разпознае човеци ли са или някакви призраци. Жената седна върху нисък трон, ся обвита с мъх и брашлянови вейки. Подпря се на жезела си и загледа Милка. Ето тук е моето царство, кажи ми, чуваш ли нещо? Виждаш ли нещо? Наистина, Милко чуваше, но не можеше да различи какво е то, като че ли някъде отдалече неха хиляди гласове и мяркаха се безплътни сенки. Е, казвай, повтори жената. Виждам, чувам, промолви Милко. Какво отговаря? Не мога, не знам, прошушна изплашеното момче. Жената вдигна жезела си и рече. Отговорете, кои сте вие? Сенките се раздвижиха, чуха се хиляди далечни гласове, които отговориха в хор. Майчице, мила горице, ние сме твоите дечица. Чули? Попита нажалено горската царица. Това са душите на моите мъртви дечица. Всички са избити от вас, хората. Погледай ги, те стоят в тази тъмна пещера и никога вече няма да видят Божий свят. Сенките се залюляха пак, но останаха на местата си, а жената продължаваше. Ето тук е старият дъб, до него са орехът и ябълката, ей там са градинските рози, ягодите и малините, а още по-нататък са душите на пеперутките и пчелиците. Тук са всичките цветенци и животинки, загинали от вашата човешка ръка. Който се заблуди горе в гората, довежда му тук и... Те го съдят. Ако някому зло не е направил, отвеждаме го и му показваме пътя. Ако е грешил, вплитят го в сухите си клони и тук му е кропът. Ето и сега ще ги питам, направил ли си зло някому? Тя простря пак жезела си и заповяда. Отговаряйте, ти стар орехо, прощаваш ли го? Не, не, майко, обади се един глас като изпод земята. Аз раснах в техния двор и всяка пролет той обрулваше още зелени малките ми орехчите. А ти, дъбчо, какво ще кажеш? Аз раснах в тяхната гора. През лятото баща му изпрати хора да отсекат зелените ми клони. Аз се превивах, шумях, трещях, но те не искаха да ме чуят. Нека и той загине сега като мене. А ти, липички, ще му помогнеш ли? Никога. Обади се едно тънко гласенце. Никога, майко, не погуби мене, нека сега и сам загине. Той ми обущи гората, преви ме до земята и ме пречупи от корен. Аз бях в училищния двор и най-много страдах от него. А ти, розички, сърдиш ли му се? Да, майчице, неговата майка ме отряза с дълги ножици, а след 2 дни ме хвърли на улицата. А вие, ягодки? О, знам, знам, вам той причинил най-много болки и нещастия. Жената се обърна към Милка. Е, чуваш ли ги? Никой не иска да ти помогне. Всички са видели само злени от тебе и от близките ти. Почакай, сега ще попитам. И живите си деца, ако и между тях не се намери никой да ти помогне, свършена ти е работата, юначе. Кажете, мили живи душици, ще помогнете ли на юнака да се върне дома си? И отведнъж хиляди гласове запяха. Никой, майко! Никой, никой! Тук юнака долу в мрака, смърт го чака, смърт го чака! Кажете вие, пчелици, попита царицата. Гласовете отвърнаха. Той ме деца ни ял, смърт е неговия дял. А вие, пеперутки, какво ще кажете? Де е той, майчице? Покажи ни го. Знаеш ли колко сме страдали от него? Колко зла сме търпели? Намири пощада, а смърт, смърт му се пада за награда. Жената пак се обърна към Милко. Е, приятелю, виждаш, че никой не иска да ти помогне. Приготви се да се простиш с живота. Но в това време откъм тъмните сенки се чу силен глас. Не, майко, не. Аз ще му помогна, аз. Той е мой приятел. Кой си ти? Попита гората. Ела тук. Аз съм сивият врабец. Ето ме.
И в същия миг пред тях изскоча една голяма колкото човек птица. Това наистина беше прибесно, такъв голям, какъвто Милко никога не беше виждал през живота си. Добър вечер, Милко, обърна се той весело към момчето. Познаваш ли ме? Не, не те познавам, промълви плахо Милко. Аз се родих под тяхната стряха, почна да разказва врабецът. Наистина, пътил съм и аз от него, но затова пък тази зима той ни спаси от глад. Около Василов ден падна дълбок сняг, валя 3 дни и 3 нощи. Гладни, припоръзнали бяхме всички. На четвъртия ден видях през прозорите в една топла стая 2 деца. Престраших се и кацнах на рамката. Децата бяха момче и момиче. Милко се казваше момчето, Калинка момичето. Я, батко, връбче, извика момичето. Нека го хванем. Не дей, той премръзнал и гладно, по-добре нека го нахраним. Момчето скочи, отвори прозореца и посипа трошици отвън по корниза. Аз повиках братчетата си и се нахранихме лаком. Децата ни гледаха отвътре и се радваха така на втория, на третия ден и през цялата зима. Майко, ето това е момчето, дай ми го, да го изведа и му покажа пътя. Жената се засмя радостно. Ето виждаш ли, рече тя на Милка. Който прави добро, добро намира. Води го, врабчо. Врабецът го приближи, разтвори крилете си и го подкани да се качи на гърба му. Милко го послуша покорно. Врабецът простря крилете си и полетя. Милко усети как се разлюля и понесе нагоре. Но в това време някой го дръпна силно за рамото. Той трепна, дръпна се и отвори очи. И едва не извика от радост и очудване. Той се видя, че все още лежи в хралупата, а отвъд над него беше се навел Чичо Горан, ловецът, преметнал пушка през рамо. Няколко крачки по-настрана стояха татко му, учителката и всички деца от неговото отделение. Те го бяха търсили още от тъмни зори и го намериха заспал в хралупата. Милко скочи и ги загледа плахо. Той не знаеше дали беше сънувал или наистина идвала при него през нощта. Ягодовата майка, но се закле никога вече да не скита сам гора.